Здравейте, фенове на YouTube! Аз съм Леонид и днес ще снимам първия си клип на Clash Royale. Да видим какво ще стане. Да видим дали ще убедим или ще загубим. Нещо, което струва 3 елексира, тук що беше спрямо от нещо, което струва 2 елексира. Каква конспирация. И тук що ми спря цялата атака с един уизард. Уизардът си отиде, а това ме прецаква. Ето ти един електроуизард. И в последния момент естествено ще се засили, ще ме удари. Давай, бейби драгън. Свърши си работата. Мускетър. Мускетър. Давай, Хокрейдър. Това ще ме заболи. Не. Леде. Беше гадно. Кефиш се, аз пием май. Аз пием електровизър. Давай, електровизър. Шлък. Как ме спря? Естествено сега ще ми бутне кулата с принца най-вероятно. Или ще използва Грейвярд. Карта, която отново я няма. Миньон хорд, точно сега ли? Сериозно? What the fuck? Зъп! И тук ще ми бутна кулата. И ще ми бутна и втората. Аз няма дори да му пипна неговата. Да, ето. Битката на армиите. Кога ще победи? Не се знае. Ice Wizard. Fuck you. И GG. Good game. Поредна загуба. Поне ми взе и трите кули. Оптимист съм. Това е добре. Да видим дали някой ще приеме Friendly Battle. Тези отпадна се започнали да броят купите. Колко стават не купия, корони все бъркам. И да, никой няма да приеме. Какво да справи? Добре. И цепи ми интернет естествено. Как иначе? Да, интернетът ми цепи яко. И вече се го губим. Вече сигурно поне на такова. Странно.
Hawk Raider, Fire Spirits. Ако стане това, имам резервен план. И 2 скелетона. Какъв резил? Не, това вече е резил. Стой, мислим еднакво. Бум. Добре. Все още ми избил по-малък, колкото аз съм неговата кола. Давайте Elite Barbarian, вярвам във вас. Или има Mirror, или не знам. Да, Mirror има. Това е гадно, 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 гадно. Добре. Давай Електровизър. И точно сега ще пусне Скелетън Арми. Какъв резил. Хоглада. Давай Хогрейдър. 2 удара. 1. 2. Още веднъж колдашки е супер. Така. Добре. Има Уизърд и 2-3 лева. Не. И естествено пак не оцелих. И почти дабъл елексир. Почти и дабъл елексир. Шланг за този тогава. Вумп. Мразя мира. Не, добре, на го съм. Но все пак се спасих. Това е важното. Сега вече го бутна. Не ми пука и без това вече ще го убия с него. И ето, победа. Най-сетне. Още 31. Чакайте малко. Не знам дали ще приема. Така, да е тук. Да наприеме. Няма да приеме. Мисля това да е за клипа. Благодаря ви, че гледахте. Ако ви хареса, лайкнете клипа, ако ли не, дайте обърнато палче, както си искате. Това беше от мен. Довиждане!